метод до нещата, да си и те сами си карат. Право талант си. Аз бях ето да те паднаха, бе. Може да видим толкова голям талант си знам. Ема, опитваш се нещо да спечелиш тук публиката. Не се получава. Фокус, сигурно на фокус се сърка. Ако не аз да ти кажа, ако наистина как се случи. Даже никакви няма. Тесли.